В момента имаме едно изключително добро парламентарно мнозинство, въпреки различията по някои теми между коалиционните партньори. Това подчерта председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов. Повод за коментара му беше новото напрежение между Волен Сидеров и Валери Симеонов около посещението на руския патриарх Кирил у нас. С нашите коалиционни партньори Обединени патриоти имаме споразумение, имаме ясна изразена политическа воля за реализирането на управленски 4 годишен мандат с управленската програма, която е приета от българското правителство, и теми, които не са залегнали в коалиционното споразумение, всяка една от политическите сили може да изрази своята политическа воля съгласно това, което имат те като виждане и като обсъждане между техните чинове. Мога да кажа, че въпреки тези различия, които остават в обществото, че ги има, аз мога да кажа, че в момента имаме изключително добро функциониращо парламентарно мнозинство. Председателят на Атака Волен Сидеров също застана зад позицията на Цветанов. Той обяви, че трите партии в коалиция Обединени патриоти имат различия, но ще ли да продължат да работят заедно? Нашите различия със сигурност ще се останат. Вероятно, Валери ще си смята така, неговите виждания за Русия ще бъдат пак такива. Моите ще бъдат по-различни. Това не пречи да работим заедно за български интерес. Сидоров твърди, че коалицията на Обединените патриоти щяла да оцелее, защото в противен случай страната отивала на предсрочни избори. Вие знаете, че едно излизане, едно разваляне на управляващата коалиция в момента означава предсрочни избори, означава връщане на надеждата БСП и ДПС да бъдат отново във властта. Това не е приемливо за хората, това определено не се приема от българите като цяло.